Софийската опера и балет представя в цикъла «Вива Верди» от 7 до 11 февруари операта «Аида». Гостуват тенорите Камен Чанев и Ренцо Дзулиан, баритонът Владимир Петров и басът Карло Коломбара, който ще участва и в Дон Карлос на 31 май. Гледайте «Травиата» с баритона Владимир Стоянов, сопраното Ирина Юрганеско и тенора Алдо Капуто. Очаквайте бал с маски.